Здравейте, приятели! Днес ще правя нов клип. Най-предпочитаните коли от нашите приятели. Аз съм Ажан. Аз съм Онур, камерата. Така, да започваме с мене. Моята любима кола е BMW M5 Competition. И да я видим сега. Приятели, видяхте M5-цата. Сега да си кажи той най-предпочитаната кола за него си. Моята най-предпочитана кола е Mercedes-Benz CLS 63. Сега да я видим и нея. Така, видяхме CLS-а. Сега да видим най-предпочитаната кола на Синан от нашата група RS6-та и нея да я видим. Видяхте RS6-та, сега да видим на Айхан предпочитаната кола Golf 7 и да я видим и нея сега. И така видяхте Golf 6-цата, аз пък 6-цата, 7-цата. И сега да видим на Джанер колата S8, Audi S8. Така видяхте S8-цата. Сега да видим на Аксел, най-предпочитаната кола Volkswagen Vento. Видяхте Volkswagen Vento-то. Сега да видим на Айхан, на другия Айхан предпочитаната кола Audi RS7. Така видяхте RS7-цата, сега да видим на Алекс най-предпочитаната кола Volkswagen Polo. И ето и нея. Her yerde göçen kaçtı. Kendini gömdü dillermiş. Kaçanın amına koy. İşte buradayım. Така видяхте Volkswagen Polo, сега да видим на другия Айхан Golf 6. Ето и нея. Така видяхте Golf 6-цата. Сега да видим на Джан колата Passat B6 седан. Така, приятели, видяхте на Джан колата Passat B6 седан. Сега да видим на Асан колата. И тя е Volkswagen T7. I never be shit to that bitch that I turned out just fine. I don't know you for the 12th time. We do not share the same bloodline. You wanna run your mouth like a tough guy. Hope you keep the same energy when it's time. Double homicide, kill the beat, and a verse. Everybody living on the surface, but we came from the underground. Yeah, we deserve what's peace. Beef is when you
the motherfuckers wanna beat, kill them all, nah, with Beatles brothers hanging over shit that never mattered in the first place. Pieces when you leave it in the past, let it heal like a cast when enough time passes. Kinda like John with bars like a convict, fuck around and you know when to start shit. Coming with the hot shit, all they do is talk shit, you can never cop it, boy, just... Приятели, това беше клипа от нас. Довиждане, пишете по-долу в коментарите по това видео какви тип видеа да правим. Дано ви е харесал клипа. Абонирайте се, лайквайте и споделяйте клипа. Чао и довиждане!